Още на 27 май Организацията за сигурност и сътрудничество подаде сигнал, че е загубила връзка с една от групите, работещи в Донецка област. Състава на групата са били 4 души, граждани на Естония, Швейцария, Турция и Дания. четвъртък народният кмет на Славянск Вячеслав Пономарев призна за задържането на 4 наблюдатели. По думите му обаче миротворците не са арестувани, а само задържани по подозрение, че се занимават с разузнавателна дейност. В момента при нас няма наблюдатели от ОСС, всички са освободени, заяви от днес по Номарев. Междувременно насилието и престрелките в региона продължават. 38 бежанци от Славянск, това число 22 деца, са пресекли границата с Русия и са пристигнали в Крим през Ростовска област и Кубан. Украинските власти са забранили на автобусите да преминат на руска територия и пътуващите са решили да пресекат границата пеша. 21 от децата са на възраст от 7 до 13 години, а една от бежанките е била с бебе на 2 месеца. В руските региони, граничещи с Украина, са създадени специални комисии и за прием на деца бежанци.